били нашенци, докато три четвърти от светиите, на които българите са принудени от векове да се кланят, са непознати чужденци. В романизираната си история, пътят на тайната богомилска книга Благой Ранов представя Осоговието като могъщ природоенергиен център, който явно е така, щом дуалистите са го превърнали в свое средище. Антон Глогов пък пише, че някога по пътя от Казанлък за Търново е имало село Червените попове, понеже някога там е имало голямо училище за подготовка на богомилски свещенослужители за Северна и Южна България. Според думите му в началото на век това име е било променено, за да се заличат и последните спомени за дедите ни отдали своя живот на Бога и братолюбието. Французинът Шарл Емолиния също споменава за множеството училища и университети, в които, освен доктрината, подрастващи и напреднали изучавали от литература до различни лечебни практики. Впрочем, учащите се в богомилските среди са били обект на особените грижи и затова били възпитавани изцяло в духа на христовите идеи, като специално място за формирането им като пълноценни хора заемала благотворната окултна музика. В Македония, освен котугери, привържениците на учението са известни още като патарени и фундаити наклонена черта, турбеши наклонена черта, което идва от единствената вещ на съвършените. Турбата с книги, използвани при непрекъснатите им обиколки и с общиариите. В нея те носили и малкото храна, дарена им от благодарните слушатели. Другото им разпространено име тук е Бабуни, което пък иде от едноименната планина Баба наклонена черта Дедец, наклонена черта до Прилеп, на чийто северен край има село Бългомила, свързано с Малвата, че именно в този край се е родил архиепископ Богомил. На брега на Охридско езеро се издига малкият живописен манастира Свети Наум, построен още от дядото на мага Борис, чието ктиторско изображение с избудени очи може да се види в притвора. Това е широко разпространен гръцки прием за отмъщение, защото човешките очи се ответстват на душата на човека и чрез тяхното увреждане са цели нейното поражение. В Солунска област е имало голямо струпване на дуалисти. Така, например, до някогашният воден наклонена черта сега е деса наклонена черта има едно друго село Котогери, което, както вече отбелязах, е изопаченото име на худаерите, за които научихме чрез оцелялото по чудо от лапите на КГБ Джек Фартерихи. Оказва се, че името да от наклонена черта Давид наклонена черта носят двама държавници от рода Билик, самият Богомил и най-големият син на комит Никола, което едва ли е съвпадение. Господин Бонош Кудров е изследвал този забележителен тюркски род Кюнград, започвайки още от прословутият Орхан наклонена черта органа наклонена черта, Войчо на Канко брат и бащата на Билик и се стигне чак до представителите на балканско му разклонение. По шосето между Солун и Пазар наклонена черта сега Яница наклонена черта се намира село Халкедона, около чиято църква Свети Петър и Павел някога е съществувало голямо богомилско гробище, за което писа в гръцката преса. Тукашните надгробни плочи са оформени като равностранен кръст, затворен в кръг. Такива е имало из цялата сегашна гръцка провинция Македония, но местните фанатици са ги унищожавали с булдозери. Разбира се, това е ставало с благословията на гръцките археолози, обявили ги за византийски паметници без особена стойност. Тези в Халкедона оцеляват благодарение на решителната намеса на госпожа Мелина Меркури, но съдбата на повечето от тях е известна. Нека припомня, че Македония е разкъсана на три части през август 1913 година, когато Гърция получава нейните южни и югозападни територии, където започва незабавна чистка от всякакви чужди елементи. През 1915-22 мухамеданите са прогонени в Турция, като трябва да се знае, че повечето от тях са били потомци на някогашните котугери наклонена черта худаери наклонена черта. Борислав Иванов цитира част от текста на грамотата на Василий от 1020 година, в което ставало дума за турките около Вардара, която по тяхно време се е казвала Кубардаря, т.е. името на самият Кубер плюс санскритската дума Дере, което употребяваме и днес. В нашенци в Македония, старозагорчанката Таня Емангалакова описва живота в 9 мюсюлмански селища с население над 100 000 души, живеещо около езерото Мала Преспа. Тази наша сърцата сънародничка изследва древните ни следи и обичаи още и в Албания, Босна и Южните Родопи, които са описани в няколко крайно любопитни книги, които, за щастие, също ги има в нета, моля ви, прочетете тези книги. www.spirealata.net www.spirealata.net 26. Много богомилска книжнина е открита в село Горно Неволени Долерин наклонена черта Флорина наклонена черта, а наблизо са населените места като Арменохоро наклонена черта Арменски село наклонена черта и Арменско наклонена черта сега Алуна наклонена черта, създадени от арменците павликени, които Василий заселва тук. У нас съществуват едни други армените и армянковци наклонена черта Габровско наклонена черта, а името на град Павликени говори достатъчно ясно за себе си. Потомците на бежанците от Чипровското въстание, завърнали се от банът днес обитават плевенските села Асеново, Бардарски Геран, Ореш и Дъра.
Най-големи гонения на малоазийските павликени извършва Василий, македонян наклона на черта 867-886 наклона на черта, в резултат на което те и близките им по убеждения манихеи се разбягват във всички съседни страни, където биха могли да изповядват по свободно своята вяра. Мнозина от тях се установяват в и околностите на Пълдин наклона на черта Пловдив наклона на черта, където изграждат не само свои църкви, но и манастири. Напълно възможно е един от тях да е бил и Бечковският, защото в устава му изрично е записано, че е бил забранен за гърци. А когато у нас започват яростното преследване на всички дуалисти наклона на черта, ариани наклона на черта, повечето от тях мигрират на запад, но тези, които остават тук, масово преминават към католицизма и мохамеданството. Затова повечето ни сънародници от тези две вероисповедания са преки потомци на някогашните богомили и павликени. Насред малкото преспанко езеро Цар Самуил наклона на черта 991-1014 наклона на черта е имал своя резиденция и затова след кончината му на 6.1014 е погребан в местната базилика Светия Хил. Има предание, че повечето войни от неговата 1400 на войска са били богомили, заради което на касапницата при Сключ в Беласица може да гледаме като на разчистване на сметките на Василий с последователите на опасната за империята му ортодокс. Вече видяхме, че още баща му Роман е недолюбвал и инакомислещите, но при сина му тази нетърпимост се изражда в тотална омраза към всичко българско. Самото поведение на този мизантроп, сравнено с това на цар Калоян, илюстрират по един безспорен начин диаметрално различния морал на изповядващите двете съперничещи си религии. Както отбелязва Борислав Иванов, първото, което Василий предприема в завоюваните български земи е щедро да обдари духовници, църкви и манастири с имоти и привилегии в знак на благодарност, че са му съдействали във войната срещу българската държава. Рояци на уморни византийски книжовници издирват и прочистват целия български книжовен фонд, попаднал в ръцете им. Пренаписват книгите така, че да обслужат интересите на поробителя, заличават безценна информация за българската история. А ето още един штрих към духовният геноцид над българщината, изказан от Георги Раковски: повеч български стародавности, книгохранилища цели, са изгорили гръцките калугери, а не необузданите завладели Българии, азиатските пълчища. Той започва още с византийската отрова, впръскана в царския дом, и е продължен от всички следващи поробители. Освободители, за да се стигне до там сегашните българи да нямат и бегла представа за своето истинско минало и да се кръстят, палят свещи и отправят молитви към чужди им светци. В памет на жертвите от сатанизъм край Сключ, в близост до македонския град Струмица. Наклона на черта древният Тиверипол, наклона на черта, оцелелите Самуилови войни съграждат възпоминателния манастир Вадуча, наречен така от Вадиучи, чието име се е запазило в едноименното съседно езеро. Както видяхме, в Далмация учението прониква съвсем рано. Освен Дубровник, като друг голям друг патерански център става и пристанището Тругир. Държа да се знае, че в Адриатика, в продължение на векове, наред с римския папа, действа и легитимно избиран антипапа, заради което на събора в Пиза през май 1135 година Ватикана взима отчаяното решение да предлага индулгенции на всеки, който воюва срещу антипапата, което демонстрира реалния страх на светите отци от влиянието му. В Босна богомилството добива изключително широко разпространение и оцелява до най-късни времена. Местните последователи на новото учение се наричат патарени, кръстени наклона на черта с ударение върху е наклона на черта, бабуни и бушняци, а ръководителите им стари. Заради своето средишно разположение, в нея намират приют повечето бежанци от България и по този начин тя се превръща в един естествен мост между изтока и запада. През 1227 година Ватикана призовава на поход срещу тамошните патарени, но това мероприятие приключва безславно. До превземането на страната от турците през 1463 година, тя се нарича Беанство, като всичките и кратко владетели са активни членове на движението и негови закрилници, като един от тях е Бан Кулин. През хъви век цялото босненско население напълно доброволно преминава към исляма и го брани така разпалено, че смайва дори самите мюсюлмани. Впрочем, аз вече загатнах за този www.spirealata.net www.spirealata.net 27. Процес, който протича във всички балкански страни, където повечето светлоки и светлокоси, турци, в това число и българо-мохамедените, ахрени, т.е. ариените, са потомци на богомилите. Само при тях и католиците все още могат да се срещнат богобоязливостта и консолидацията в духовната им общност, за които, за съжаление, православните отдавна са забравили. На тази тема пише доктор Любомир Милетич в своя кардинален труд «Нашите павликени» от 1904 година, нашите сегашни българи, колкото ги има все още в Северна и Южна България, са същински българи и при това преревностни католици.
За техни огнища в Мизия той сочи селата Ореш, Трънчовица, Лъжени наклонена черта, сега Мълчика наклонена черта и Белени, което явно е печало известният комунистически концлагер Белене. В Тракията са били съсредоточени в 8 села около Пловдив с променени вече имена, сред които можах да разпозная само Дуванли в община Калояново и Коматово, което вече е част от Пловдив. От старите селени на другия квартал Прослав съм чувала, че някога на юг наклонена черта по посока на Родопите наклонена черта е имало голямо богомилско селище, с чието традиции явно е свързано и създаденото още преди 1944 година вегетарианско дружество в България. Прегръщането на религията на турския окупатор с такъв план може да се обясни, от една страна, като гневна реакция срещу агресивния гръцки ортодокс, а от друга с нейната близост с тангризма, за което вече стана дума. Жалко, че още никой не е изследвал пораженията на гръцкото духовно робство, тази проказа за българския дух, като нападките са винаги и само спрямо турското иго, което в моралната скала стои много по-ниско, защото е било чисто физическо. В този контекст искам да вмъкна и едно пояснение за непоправимата карма, която трупат всички русофили, германофили, франкофили, гъркомани и други маши на чужденците, родили се в България, те имат някоя конкретна задача, свързана с нашата национална карма, за това са длъжни да служат, преди всичко и единствено на нея, а не на всеки чужденец, който ги подкупи срещу финикийски знаци. Така че предателството на националните интереси също може да се добави към списъка на пороците, срещу които трябва да се възправят сегашните богомили. Сред най-прочутите патерански средища в Босна е бил и районът на градчето Сребреница, което преди години се прочу с зверствата на сърбите над тамошното население. Такива са били Тузла и историческият Травник, увековечен от своят син Иво Андрич. Много характерни за тази страна и съседна Херцеговина са хилядите на брой надгробни камъни, стечки, върху които е изобразен стилизирания образ на починалия, заобиколен от символите на езотеричното християнство. Тези хора ни приветстват през вековете с вдигната, обезателно, дясна длан, който жест е характерен за всички последователи на дясното посвещение на светлината. Освен каноническото откровение на апостол Йоан и Псалтира, местните богомили са използвали и Николското евангелие, а една друга тяхна самобитна творба се нарича Босненска легенда. Хърватска с нейният широк излъз на Адриатическо море също е богата с богомилска книжнина в преписи от различни столетия. Някога лечителя Петър Димков провокирал любопитството на Людмила Живкова към потомците на богомилите от село Петрово наклонена черта в близост до баня Лука наклонена черта, които са опазили до наши дни чистотата на своя морал и бит, както и безценната си книжнина. Освен помаците, ахрени от източните Родопи, в Лудогорието живеят и алияните казалбаши, за които в народна вяра и религиозни народни обичаи Димитър Маринов твърди, че са потомствени богомили. Те днес живеят в сравнително затворени общества, обръщат се един към друг с брате или сестро и не строят джамии, а текета, характерни за дървишите наклона на черта, членовете на езотеричното мюсюлманство наклона на черта, от които са възприели и танца Сема. И не на последно място, техните религиозни ритуали се извършват от баба или дедец. Сред здраво вкоренените им традиции срещаме избора на духовен наставник, наклонена черта кръстник, наклонена черта и ритуала на побратимяването. Няма друга мюсюлманска общност, в което равноправието между половете да е норма на поведение, както при казалбашите. При тях няма да видите и социалното разделение на бедни и богати. Най-тъченият им празник е Енювден, който разполовява годината на две, защото след него слънцето започва да намалява и умира. Логично е да се мисли, че другият толкова важен за тях ден е и Коледата, когато пък е неговият рожден ден. www.spirealata.net 28. За отбелязване е, че официалните турски власти са преследвали особено фанатично тази верска група, заради което в началото на ХХ век големи маси алияни емигрират в Албания при тамошните турбеши и аповци. В своят уникален труд помаците в трите български области – Македония, Тракия и Мизия, големият родопски книжовник и етнограф Стоишишков описва тези дуалистични общности последния начин. Помаците в шерско се казват турбеши, в кичевско, аповци наклонена черта от арнаутската дума апо, което значи братко, брайно наклонена черта, някъде и серско и на помаците. Наред с българите християни казват мърваци, а в Сковачевица, неврокопско, наклонена черта Гоце Делчев Б, в наклонена черта им казват поганци от поганец. Наклонена черта Фахачелебийско, наклонена черта Смолянско, Бъма наклонена черта Бълганец, Бълганци, изневерници. Пообщо е името Потурнак, Потурнаци. Непомаловажно е и твърдението му, че като се каже Беошнак, башнатска работа, разбира се човек кавалер, искрен, честен в думите й. Делата си, чист по душа, юнак човек. Написани от един непредубеден изследовател, тези думи
потвърждават високия морал на всички последователи на богомилското учение, независимо от географската област, която са обитавали. Затова не бива да се изненадваме, че на Запад понятието богомил се е превърнал в синоним на добър човек. Явно с такава мая е бил заквасен и големият български книжовник Йордан Хаджи Константинов, джинот от Велес, който гордо изрича, прави наклонена черта истинският. Бама наклонена черта българин не лъжи, не завидуе, не лицемерствуе, не блудуе. Запечена кокошка верата не разменуе. Българин е произведен от Бог България, река богата, река Илири. Аз съм българин и моето благородно българство нема допуща да не бидам добър, затова имам вера, надежда и любов и човечество и учителство. Нех служам роду моему, ако е и закрива Бога. Не е честно за мене българино да отчаявам и да врякам зло за зло. Българин е срамота да се отрицава от своят род и език. Един от мемуари, те на Любен Каравелов, е посветен на Павликени и семейния бит на българите, и в него големият просветител потвърждава, че родопските помаци са бивши богомили и че павликените са преминали към католицизма съвсем доброволно. Нека припомня, че песните в Ведословена са ни дар от горе споменатите мърваци. На старобългарски мърва е рода и е свързано с техния основен поминък, а това навежда на мисълта, че със същото са се занимавали и павликените от Чипровския край. Както видяхме, основите на апенинското катърство полага Стефан Венецианец. След чиято кончина за Италия са изпратени други духовни пастири, дори заради близките ни роднински връзки с лонгобарците, които са алцековите българи. Според едно донесение на отметналият се от катърството и станал ревностен техен гонител Рейнер Усеакуни, през век в северна Италия са действали 16 дуалистични църкви. В близкото до Милано градче Конкурецо е открита тайната книга, донесена от България от епископ Назари, известна на науката в два латински превода с незначителни различия. Фани Попова Мотафова отбелязва, черквата на Болонския университет се нарича Санта Мария дей Булгари до ден днешен. Тя предполага, че, най-вероятно, кралят на Верона, Кангранде де ла Скала наклонена черта 1291-1329-8 наклонена черта е симпатизирал на еретиците, защото не просто приютява Данте Алигьери, а и като негов меценът го подтиква да напише божествена комедия, вдъхновена от учението на българските богомили. По неведомите божии пътища с това учение. Свързва своята съдбата и високообразованият латински историк и дипломат Кремонския. Епископ Лютпрънт наклонена черта 920-972 наклонена черта, който, като посещава българския двор като посланик на папа Йоан и дълго убеждава кан Борис в преимуществата на католицизма. При мисията си през 945-950 в Цариград той се запознава и с Боян, като остава дълбоко впечатлен и очарован от личността му. При тази среща българският принц му подарява магичен жезъл и пръстен, които едва ли са били просто дарове. В съчинението си, ANTAP Audio SIS, Лилпрант споменава, че Боян е бил толкова напреднал в езотеричните практики, че е могъл да се превръща от човек на вълк и на всякакъв друг звяр. Най-вероятно оттам произлиза и прозвището му Песоглавеца. В руските църковни архиви има една чудата икона на човек с кучешка наклонена черта, вълча наклонена черта глава, за която науката няма никакво обяснение, но факта си е факт. www.spirealata.net www.spirealata.net 29 По-късно епископа изпраща свои последователи в Преслав, за да преведат от оригинала легенди те на Боян Мага, което име знаем именно от него, защото византийците го наричат Вениамин. Центърът на богомилските църкви на Ломбардия се е намирал в столицата Милано, от чийто квартал Патария местните последователи на новото учение биват назовани патарени. Много комуни е имало в областта Тоскана, а с Венеция е свързано името на канонизираният в България епископ Марко, докато през век замъка Монтефорте става обиталище на преподобния Жирир. Светото Христово Слово е имал свои многобройни привърженици и в самият Рим, под носа на Ватикана, а други слушатели са очаквали проповедниците на новото учение в Неапол и чак в Палермо. В село Винчи до днес е запазена една особена църква. Различна от останалите в околността. Нарича се Сан Андрея. Свързана е с италианските последователи на българските богомили. Леонардо държи на своя роден край. Едва ли само от оригиналност се назовава Леонардо да. Винчи. Съседно на Винчи е селището Богри, създадено от спасили се преди столетия от смазващите гонения на църквата в България богомили, разказва Христо Нанев в Прозрения. Богомилите в Моравия и Бохемия стават известни като вълдени. Тяхното верою е било унаследено от обществото на чешките братя, чийто основател Петър Хелчицки оказва силно влияние върху духовния ръст на граф Толстой. От техните среди е произлязал и Ян Куменски наклонена черта 1592-1670 наклонена черта, основоположник на съвременната педагогика. Последователите на Ян Хаус изгорен на кладата на 6, V1415 се обединяват в друга духовна общност.
През същата година са ексхумирани тленните останки на неговият идол, английския богослов Джон Уиклиф, чийто антицърковен мироглед е намерил много симпатизанти в Централна Европа. За отбелязване е, че почти всички чешки течения са имали свои разклонения и в Русия. Полша може да се гордее с месианизма, основан от Хона Вронски. Там се обособява и голяма колония от арменски павликени, които играят решаваща роля при политическите събития не само в тази страна. В Холандия, според думите на големият приятел на България, философа Хари Салман, през хави век възниква братството на общия живот. Според великия план на Всемирното бяло братство, през хвек в Южна Франция се срещат двете мощни духовни течения на есеите и албигойците. За първите се знае, че извън Палестина са имала множество свои средища, включително и в Окситания наклона на черта североизточното крайбрежие на Средиземно море наклона на черта, която сега е поделена между Испания и Франция. Веднага след кръсната смърт и възкресението на учителя Йешуа, натам се отправя голяма група негови сродници и сподвижници, предвождани от баба му Анна и двете Емарии, майка му и тази от Емагдала. Тук името им се променя на Катери, което на френски означава чистите, т.е. есеи. От незапомнени времена по северните склонове на Пирините е съградена труднодостъпната крепост Емонт-Сегюр, наклона на черта, сакралният връх, наклона на черта, охраняваща древното светилище на Бел. Исен наклона на черта, луната наклона на черта. Като се имат предвид на ограничените им познания по астрология, няма нищо чудно, че съвременните изследователи на форта го оприличават на обсерватория. Във Франция богомилите стават албигойци, пафили и бугри, като името на последните е съхранено в името на градчето Бугариш и едноименният планински връх над него. Техните северни събратя в Шампан, Орлеан и Страсбург приемат името Валдени по името на Пьер Валдо, чийто огромен авторитет, както видяхме, се е простирал и в съседните държави. При своите служби всички цитирани братства се използват катарския требник, преработен от Преславския. През 1165 година в замъка Ламбер до град Алби е свикан голям събор, в който участват представители на всички дуалистични общности в Западна Европа, а домакин на срещата през 1167 година става близкото до Тулуза градче Караман. Френското богомилство е представено от тогавашният си водач Никита Българинът, придружаван от епископа на Ломбардия, Марко. Целта на срещата е била обособяването на новите енории, наложено от променената геополитическа ситуация. През 1098 година Робер Молемски създава в Бургундия монашеския орден на цистерианците, а от името му личи, че и той е бил нашенец. Такова е и названието и на самото братство, защото произлиза от чисти. През 1115 в сито близо до Дижон те основат www.spirealata.net www.spirealata.net30. Своят втори манастир, а третият, във Фонтьон е наклона на черта 1119 наклона на черта. От тяхната харта на милосърдието виждаме как под маската на католицизма избуяват чисто богомилски идеи. Скоро цистерианството се пренася и в Германия. Преди гоненията през хвек сред стотиците хиляди привърженици на катарите и албигойците Гаскон, Лангедок, Прованс, Окситания и Испанска Каталуния възниква и трубадурството, чието оригинални песни са на провансалски език. Те възпяват любовта към Бога, верността към идеалите, нежността и другите вечни човешки добродетели, а не обезателно дамата на сърцето, както са профанизирани по-късно. Техните германски събратя стават известни като минезингери, а в Португалия – жубрейши. Една от главните причини за гоненията на богомилите от страна на Ватикана е заради тяхната гореща пропаганда против разбойническите по своята същност кръстоносни походи. Затова първите репресии са благословени от самият Инокентий, известен преди всичко с наглостта да се провъзгласи за Христов наместник на земята. Нека си припомним, че е мировият учител е ходил само с една безшевна дреха на гърба си и никога, и по никакъв повод дори не е намекнал, че възнамерява да създаде и оглави каквато и да е църква, камо ли да става владетел, докато земният не се свени от нищо и на 1408 година обявява срамният албигойски поход. Първият подмамен от папските обещания, че всички земи, които разчисти от катари и албигойци ще станат негови, е безскруполният Симон Дюе Монфор, който започва да безчинства с моралната подкрепа на Филип. Гоненията започват от Лион, когато закрилят бароните на Каберне, Пьер Руже и на Термес, Емери дю Монреал. На 2-2-ви. 1209 цялото население на град Безие е подложено на безогледна сеч, благословена от следващият Божи наместник, произнесъл крилатата фраза «Избивайте наред». Бог ще познае своите. По българския пример, населението на Каркасон е изведено и прогонено извън града голо и босо, а в катедралата на Тулуза, Сен Назер са изклани близо 12 000 души. Впрочем, истинското име на този град е Тулуза като
Тези на балканската столица на гетите Тула наклонена черта съвременното старозагорско село Тулово наклонена черта или край Дунавската Тулча. Така го нарича гетския крал Аларих наклонена черта 395-410 наклонена черта, който създава по тези места своето везгутското царство. За онези събития средновековният хронист Фиросторги разказва как нахлул в Стара Гърция, превзел Атина и опустошил македонската земя и съседна Далмация. Той нахлул и в Илирик и като преминал Алпите, навлязал в Италия, след което дошъл редът и на Франция. Първото му седалище било в Каркасон, но по-късно го заменил с Тулуза. Тази държава просъществува до 507 година, когато я завладели франките. Мнозина от инакомислещите изследователи на нашето минало са на мнение, че зад приначеното име на везготите наклонена черта гетите наклонена черта стоят бесите. От друга страна, Тулуса звучи подозрително близо и до името на династията Дуло, така че, ето още теми за размишления по тези толкова интересни страници не само от нашата, а и от общоевропейската история. В началото на размирния век владетел на Тулуза се оказва граф Раймон Ви, който така ожесточено брани града, че на Ватикана не му остава нищо друго, освен да го анатемуса и отлъчи. Редов до него в тези битки е и синът му, Раймон Ви. В науката няма единомислие за точната година на създаване на инквизицията, някои източници твърдят, че е била обособена още от Инокентий, а други сочат като негов инициатор следващият папа Григорий и годината 1229, но е безспорно, че главорезите са били от ордена на йезуитите. През 1226 година Албигойския поход е подновен, като проформа е създаден и трибунал. Тогава се въвежда и практиката телата на най-опасните противници на католицизма да бъдат ексхумирани, а методите за изтръгване на признания, явно заимствана готово от Кеворг, се усупал. Рим го бие само по това, че разпорежда и масовото унищожение на набедените за изчадия, котки, без дори да подозира кому посяга, заради което в Европа се разязява невиждана чумна епидемия, отправила в небето милиони. Заради гоненията и репресиите през век службите на албигойци и катари се налага да се провеждат нощем. Ръководят ги Емерик Беаро и Понс Фугасие. Тогава вражите войски обсаждат и крепостта Монсегюр, която се предава на 1-6-1-2-4-4 га. След 9-месечна обсада. Последните му обитатели се оказват около 200 катари, които, начело с духовните си водачи Арно, Роже Дю Емирпоа и Бертран Дан Марти са изгорени. Но, малко преди капитулацията, четирима души напуснат непристъпния замък и отнасят в неизвестна посока дискутираното от векове съкровище на катарите, което, познавайки техния www.spirala.net 31. Мироглед явно е представлявала безценната им книжнина. Така нареченият свещен Граал е бил укрит от ватиканските слуги, дори защото е символ на онези свещените знания, достъп до които имат само най-достойните. От онези трагични дни датира едно прословото пророчество, адресирано до нашето съвремие, края на век наклонена черта 1986 наклонена черта, когато се е очаквала да бъде провъзгласена църквата на любовта. Както се казва в такива случаи, амин. Текста завършва така, тя няма тайна, мистерии, посвещения, освен истинското разбиране за силата на любовта, и ако искаме да бъде така, светът ще се промени, но само ако първо променим себе си. Впрочем, на богомилството в никакъв случай не трябва да се гледа просто като на колективен начин живот с общ бит и молитви, а, преди всичко, като на преследване на строго практическата цел, на която, май, никой досега не е обърнал достатъчно внимание, а именно, братската подкрепа при индивидуалната борба на всеки човек с злото, чието мощ подценяват само глупаците. Богомилите и техните последователи са вярвали, че злото може да бъде трансформирано в добро само чрез истината. Ето защо са избягвали лъжата при всичко обстоятелства, както в отношенията с ближните, така и с опонентите си. На идеята, че злото може и трябва да бъде трансформирано в добро, е базирана и цялата алхимия, с която са се занимавали най-големите умове на средните векове, но която невежите си представят като способ за забогатяване, чрез превръщането на даден химичен елемент в злато. На 1813-14 година на острова насред Сена пред кладата са изправени главата на монашеското братство на Нормандия, Жофруа Дю Шарне и последният велик магистър на храма на тамплиерите, Жак Дю Емоле, който преди екзекуцията заявява: «Ние, войните на Христа, живеем и умираме за нашата религия, ние желаем да умрем, облечени в белия мантии». Болките на тамплиерите отекват силно в душите на хората, които са винаги готови да застанат на страната на слабите и потиснатите. Заради тенденциозни пропагандни внушения на мощната църковна и монархическа пропаганда, нашият съвременник познава еднакво слабо и двете духовни общности, но ценностите, които те споделят, загатват за голяма близост. Казаното се потвърждава от озлоблението, с което папи, патриарси и коронованите особи ги окалят, заради демаскирането им като благодетели и величия. Най-ярката демонстрация за казаното е
свирепата Вартоломеева нощ на 2-3 V-1572 г, когато само в Париж са убити над 300. Хугеноти, като в цяла страна, броят им достига 1-0-3-0-0-0 души. Няма нищо чудно, че въпреки нечовешките страдания и свидни жертви, идеалите на катарите и албигойците оцеляват, за да се трансформират в протестантство, реализирано от масоните, католици. Също така нека не забравяме, че девиза на Френската революция от 1789 година за свобода, братство, равенство е богомилска идея, до които един ден човечеството обязателно ще доръсне. Масонът Наполеон Бонапарт се е гордеел със своите родственици и съветници от богомилски коляно. Според думите на учителя Бейн Садуно, него небето го сваля от историческата сцена, защото, приемайки да стане император, той, всъщност, предава идеалите, срещу които някога сам се е воювал. Малцина българи знаят, че такива са били и всички основатели на Букурещкия БЦРК родолюбци, запленени от идеала да освободят сами своят изстрадал народ, който се оказва неприемлив за външните сили, които внедряват сред тях свои хора, за да го провалят. Идеолозите на европейската реформация също са отричали всякакво посредничество. Между Бог и човека, както и иконописването на чисто небесни идеи според нашите субективни човешки представи, породили толкова много стилове и школи, че да се чудиш, всъщност, кой е. Масовите бягства на катари и албигойци от Франция към съседните страни подпалват чергата и на Германия. Впрочем, в Бавария и Долна Саксония са съществували богомилски църкви с дълбоки традиции, като най-авторитетните сред тях са били тези в Кьолн, Майнц и Бон. Гоненията срещу бедните в Христа започват през 1232-34 година, ръководени лично император Фридрих Хоенщауфен, на чиято съвест тежи смъртта на хиляди честни и смирени хора, убити само за да се угоди на папа Инокенти. Като противовес на този сатанизъм, през хави век в замъка Гермелсхаузен в областта Тюрингия се ражда едно момче, комуто небето отрежда да стане основател на Ордена на Розата и Кръста, който е една от най-ярките креации на богомилството. Името на този малък благородник вече не се знае, но в езотеричните среди го познават като Християн Розенкройц наклонена черта 1378-1484 наклонена черта. Когато избиват семейството му, той е едва www.spirealata.net 32. 5 годишен. Прибира го и го отглежда един френски калугер, албигоец от близкия манастир, комуто малкият благородник дължи своите мироглед и идеали. През хъви век великият германски дух ще роди колоси на мисълта като философа Яков Бюме, Мартин Лутер и много други светила на просвещението и реформацията. Завидна веротърпимост царува и днес в тази страна между двете изключващи се религиозни доктрини, тези на евангелизма и католицизма. В съседна Швейцария срещаме също вълдените, от чието среди произлизат Урлих Цвингли и Жан Калвин, създатели на други известни религиозно-социални течения. Най-известната богомилска община в Австрия е тази във Виена, вероятно възникнала още по времето на Михаил Унгарец и Управда Будимски. Вече споменах, че от незапомнени времена в южните части на Окситания, които сега спадат към Испания, са съществували катарски общини, към които, по-късно, се присъединяват и новодошлите албигойци от Балканите. В помощ на репресираните в Тулуза през 1213 година се отправя тогавашният крал на Каталуния и Арагон Педро. За съжаление, през следващите векове гоненията на еретици в тази страна се извършва с такава маниакалност, че понятието «испанска инквизиция» се превръща в синоним на самото зло, а когато през хави век тя се слива с короната, нещата в Испания се влошават съвсем. За чест на Англия, преследванията на тамошните лулърди никога не се израждат в изстъпления като на континента, но по дипломатически съображения на бегълците не се оказва никаква подкрепа и те са пропадени обратно. Само малка част от тях намират приют в Уелс, чието друго име е Кимри, те е наклонена черта, земя на кимерите, наклонена черта и Оксфордшир. Затова не може да се отдаде на случайността, че именно тук, след време, ще се роди, твори и преподава споменатият вече Джон Уиклиф наклонена черта 1324-1384 наклонена черта, който единодушно е признат за идеолог на реформацията. От катедрата на Богословския факултет на Оксфордския университет той остро разобличава всички извращения в Христовото учение и скоро се превръща в знаме за английските лулърди. Но и Ватикана не го забравя и на цели два свои събора се занимава с личността на своят покоен вече опонент и му отмъщава, като през 1415 година разпорежда ексхумацията на тлените му останки, които, явно, за посигурно, са изгорени. След векове английските квакери ще изиграят важна историческа роля при основаването на САЩ, чиято конституция е базирана на повечето богомилски идеи. Приносът на Шотландия към заклеймяването на безморалието в папската и монархическа институция намира израз в презвитерианството. Нейното свободолюбиво население дарява на света Фрэнсис Бейкън, Джон Лук, Исак Нютон и други велики философи,
а големият антироялист Оливър Кромуел наклонена черта 1599-1658 наклонена черта е произлязъл от средите на тукашните поритани. В Бесарабия, Украина и Русия богомилството прониква още чрез първите апостоли на движението, създали и тук църкви със здрави традиции. Видяхме, че истината около покръстването на княгиня Олга няма нищо общо с лъжите на православните отци, защото при живе тя не е допуснала нито един византийски свещеник в Киев. Пробивът е осъществен чак при царуването на внукът и кратко Балюмир наклонена черта, княз Владимир наклонена черта. Въпреки всички превратности, богомилската закваска на Киевския царски дом се изявява при нейните правнуци, Борис и Глеб, запомнени с невижданото смирение, с което приемат своята смърт. След 1917 година болшевиките ограничават до краен предел влиянието на руските църковници, но сега виждаме как те отново са възвърнали старите си позиции и тровят на воля душата на този добродушен и по-детски наивен народ. През последните преходни години в Русия бяха открити летописи с ужасяващо съдържание и на тяхна база, издадени няколко книги за инквизиционните методи, с които през хави век са били ликвидирани милиони стриголници от новгородския и суздалския край. В тях се споменава и за черната слава на Сеоловецкия манастир, чието палачи са надминавали по безчовечност дори своите западни колеги. През 2000-та година е открит Новгородски кодекс от 1036 година, което, явно, е било използвано от местното братство. През хъви век на кладата загива прочутият епископ Авакум, протопопа на староверците. Смъртта му е инспирирана от царския указ за гонение срещу тях, който, също като във Франция, развързва ръцете на всеки изверг, готов да убие човек срещу някаква материална изгода. Тогава на гонение биват подложени и немските колонисти, менонитите. Руският народ е имал и своите хлисти, емолукани. www.spirealata.net www.spirealata.net 33 Духобори, изповядващи простичката истина, че човек трябва сам да си бъде господар, като се ръководи от разумното в себе си. През 1917 година ръководител на последните е, не кой да е, а самият Алексей Пешков, наклонена черта писателя Максим Горки, наклонена черта, вербуван от болшевиките за тяхната кауза. В най-прочутата си творба, романа «Майка», той прокарва богомилските идеи за саможертвата и служенето на другите като най-висши човешки добродетели. От тях са били повлияни и руските класици в Гогол, Н. Тургенев, Л. Андреев и други, а на граф Толстой дължим следното гениално. Прозрение, главната причина за лошото устройство на живота е лъжливата вяра. Достатъчно е чисто и просто да се разбере Христовото учение, за да стане ясна ужасната лъжа, в която живеем всички ние и всеки един от нас. Днешните шакаи от Румъния помнят, че са потомци на бегалци от чипровци и затова продължават да произнасят молитвите на предците си, въпреки че, забравяйки български, вече не разбират смисъла на думите. Техните общности живеят в Крайова, Брашов и в Алвинц, чието име поразително напомня на това на албигойците. През 1652 година протестанти и калвинисти от Белгия, Франция, Холандия и Германия емигрират в Южна Африка и създават там първите селища на бурите, т.е. бугрите наклонена черта, българите наклонена черта, които през следващите векове воюват непрекъснато с Англия за своята духовна и икономическа независимост. За този крайно интересен, но почти не знаем факт, пишеше в статията на господин Любен Костов, обнародван в Бърпет наклонена черта 2001 година на Варненския вестник, народен будител. Идеалите на богомилите за съвършенство, чистота и братолюбие стават база и на хуманизма, а през хави век във Флоренция възниква и Ренесансът, затова най-значимите творби от средновековните творци са пропити с високият модел на поведение на катарските епископи, презвитери и верни. Самият свети Бернар от Клерво наклонена черта 1090-1153 наклонена черта, един от най-горещите поддръжници на кръстоносните походи, пристигнал в Лангедок, за да проповядва против тях, признава, няма по-християнска проповед от тяхната, а моралът им е безупречен. Просвещението от хави хъха векове е едно естествено продължение на Ренесанса и като такъв има изцяло антирелигиозен и антифеодален характер. И няма как да не е така, защото църква, която толерира жертвоприношенията наклонена черта, курбаните наклонена черта, войните, кръстоносните походи и инквизирането на невинни хора, няма моралното право да се нарича Христова. През краткия си живот Божият син проповядва единствено любов, мъдрост, истина, мир и опрощение сред хората, които продължават да са чужди в средите на служителите на една институция, поела голямата отговорност да носи името му. Безспорно, една от нейните невинни жертви е големият италиански поет и астролог Джордано Бруно, изгорен в началото на хави век за своите очевадни сега, но еретични, според светите отци, възгледи. Както видяхме, идолопоклонничеството и кухата фразеология, подплатени с безогледно грабителство на миряните, са истинските причини всички почтени хора да напускат казионните храмове.
Чиста лъжа е, че през турското робство нашия клир е бил стожер на българщината, дори защото тогава такъв не е съществувал. По време на това почти петвековно присъствие, повечето ни храмове са били превърнати в джамии или хамами, а в случайно оцелелите, службите са извършвани от гърци на техния си език. В по-големите градове тези неуморни цивилизатори откриват начални училища, в които на българчетата се насажда елинската култура, и по този начин сумати от тях се отмятат от своят род. Нямам информация някой досега да е изследвал съдбата на тези еничари. По това време България е прошатана от край до край от неуморните таксидиоти. Наклонена черта странстващи монаси наклонена черта от Атон, чиято основна задача е била да открият и изземат и последните оцелели екземпляри на глаголическата ни и кирилска книжнина, а от Иларион Райчев научаваме как всички исторически книги на български език, запазени в Търновската патриаршия, са били изгорени от гръцкия владика в Търново, като са палели баните с тях. Но писала съм и пак ще го повторя, на богатия колкото и да му отмъкнеш, той все си остава богат, докато кражбата е присъща само на бедните духом. По това време, българска реч е могла да се чуе само в някой и друг манастир закатан дълбоко в недрата на планините и именно там са закърмени десетината монаси родолюбци, които от ревност и жалост към българския род, както се изразява Паисий, са ни отсрамили пред света, пишейки в пълна нелегалност някоя и друга историца. След фермана на султан Абдул Азиз от 28-1870 година и обособяването на българската екзархия, борбата на нашите духовни първенци. www.spirealata.net www.spirealata.net 34. За независимост от Вселенската патриаршия се разгръща с нови сили, като този път, кой знае защо, фанариотите ни набеждават за схизматици. Заклеймени като езичество и ерес, нашите исконни вярвания постепенно са изкоренени. Но те оцеляват сред другите народи, защото в космоса няма сила равностойна на истината, тъй като тя е еманация на самият Свети Дух. Учителя Берин Садуно дори казва, че животът е предназначен да търсим истината. Именно тя ни очаква на самият връх на нашия дълъг еволюционен път на тази планета, известна като Великото училище на живота. Той е отразен във формата на кадуцея, който държи в ръка посредника между божествения и земния свят Хермес, наричан от дедите ни Алъпа Кирмек. Тогава тези, които дораснат до последната вулкановата човешка раса, ще се слеят със самият свят дух, от който сме произлезли първоначално, за да се затвори земният ни еволюционен кръг. Днес богомилските идеали са живи в службите на всички евангелисти, лютерани, калвинисти, анабаптисти, цвинглияни, методисти, конгрегационисти, квакери и другите представители на евангелската наклонена черта протестантска наклонена черта църкви, което само по себе си налага основна ревизия на понятия като ерес и секта, с които са били заклеймявани всички. Инакомислещи опоненти на монополистите Рим и Константинопол наклонена черта Цариград наклонена черта. Всички апели и опити за модернизация на тези две институции са нелепи и съвършено неизпълними, защото основите и на двете са пробнили от кръвта на милиони невинни човешки жертви. Освен това, през вековете те не са променили своята същност ни на юта и затова днес, благодарение на медиите, сме свидетели на непрекъснати финансови и гей скандали и в двете крила, заради които доживяхме да видим как предпоследният папа си подаде оставката. Всяка нова епоха идва и налага своите неумолими изисквания, а тази на Водолея, в която човечеството пристъпи през 1914 година, е буквално непредвидима, заради нестандартния уран, под чието влияние ще протекат следващите 2160 години. Колкото и инертна да е по-голямата част от човешката маса и колкото и тя да се съпротивлява на всичко ново и непознато, ще и кратко се наложи да влезе в час. Защото вече е в ход поредната селекция, чрез която Земята периодично се отърсва от всички. Онези ретроградни елементи, които не допринасят с нищо за еволюцията на съответната раса. А това, че тя протича по план, виждаме от масовата смърт на големи групи хора, загиващи при природните бедствия, пандемии или цяла серия модерни болести. Антропософията на доктор Рудолф Штайнер обхваща друг кръг последователи на Всемирното бяло братство. Този велик посветен и светъл гений на австрийския народ разжарва наново огъня от кладите на катарите, за да осъвремени тяхното верою и синтезира своята наука за човекознанието. Според Хари Салман, Рудолф Штайнер говори за състояние на душата, при което човек е чувствителен към полярността на злото и доброто и го нарича българска душевна нагласа, а това е най-големият комплимент отправен от западняк към нашия, уникален във всяко едно отношение, народ. Накрая искам да се върна пак към един от най-сериозните изследователи на богомилството. Нас, професор Николай Райнов, който през 1935 година посещава остров Малта и, което е по-важно, е допуснат до богомилските светини, съхранявани от тамошния орден на тамплиерите. Скоро след това небето предлага на този виш посветен още един уникален шанс,
да се запознае с безценните страници от автентични български документи от турското Тефтерхане, наклонена черта Държавен архив, наклонена черта, чиято история държа се знае от всеки българолюбец, за да не се забрави едно от най-отвратителните прояви на национално предателство, извършено през недалечната 1936 година. Пред историята, през хави век синът на нашата принцеса Кера Тамара Султан Баезид наклонена черта 1389-1402 наклонена черта заповядва на тогавашния губернатор на Шумен да събере целия държавен книжен фонд от родината на майка му и пет каруци книжнина потеглят за Цариград, където се съхраняват до 1934 година. Тогава чрез инженер Никола Димков наклонена черта войчето на Петър Димков, наклонена черта, нашето правителство е уведомено, че турците са склонни да ни ги върнат, естествено, срещу заплащане и 5 вагона. Архивни документи поемат към София. С тяхното изследване е удостоен не само на Райнов, но и големият наш интелектуалец и художник Благой Мавров и дългогодишният председател на Теософското дружество Никола Трифонов. Резултатите не закъсняват и на тяхна база на бял свят се появяват Велчова завера, делото Левски и други забележителни документални творби, но сред старите книжа изникват и някои компромати за известни български фамилии, като най-вероятно се наместват и вездесъщите гъркомани и русофили и една вечер на 1936 година. www.spirealata.net и www.spirealata.net 35 Съхраняваните, кой знае защо, на гара побит камък, вагони пламват, разбира се, при неизяснени обстоятелства. Това може да се случи само у нас, провокирано от най-низшия аспект на планетата Сатурн, за чието самоунищожителни тенденции споменах още в началото на този материал. Затова пък висшата му октава зароди богомилството. Скоро прочетох за друг фрапантен случай, който бързам да споделя с вас, след 9 септември 1944 г. по заповед на Сталин. От всички църкви и манастири в България са събрани и унищожени в Кочериново няколко вагона с оцелели до тогава книги на Глаголица, тъй като те са веществено доказателство, че българите са били коренното население на Балканския полуостров, че са имали своя азбука, чет мои писмо още в древността и че те са кръстниците на руския народ, пише моят приятел Георгия Метефа. За българите. Не се иска много въображение да се досетим какво е сполетяло босненските глаголически книги при терора на Тито. Николай Райнов е автор и на Псалом на слънцето, в който се проследява митърството на човешката душа през 12-те зодиакални знака от Овен до Риби, завършващ така, ти си в сърцето на слънцето и душата ти бие като огнена жила, край тебе лети светлина и пламъкът е твой поглед, а лъчите са твои ръце. А ето началото на едно трогателно стихотворение за богомилите, което им е посветил прочутият ясновидец дядо Влайчо от село Куньово, те бяха изпратени с небесно послание, носители на любов и истинско знание. Не бяха самозвани, късогледи, фанатици, нито от Божията любов от цепници еретици. Нямаха платени водачи с патрахили и не бе истинското им име богомили. Казваха се Христово бяло братство, любовта бе за тях духовно богатство. И тъна. Николай Павлович рисува портрета на Боян, Димитър Гюдженов, изгарянето на българския богомил Василий в Цариград, а дъщерята на народния лечител Па Димков, Лили Димкова изписва цял цикъл богомили, сред които искри и ангелският образ на Емакрина наклонена черта епископ Михаил Унгарец наклонена черта. С осъзната национална гордост доктор Найден Шейтанов казва Боян Магът. Систематизатура на богомилската вяра и светоглед направи от България нов Йерусалим на Европа, а колко пророчески прав е бил си личи от факта, че основният двигател на новата ви поред култура на бялата наклонена черта арийска наклонена черта раса сме пак ние, българите, които чрез нашият уникален във всяко едно отношение език, сме призвани да поведем новите словени към Бога по най-прекия път. За финал искам да припомня пророческите думи на Симеон Антипа, и некои от бъдещите ще върви върху руините и ще дири скъпи съкровища, каквито, както видяхме, у нас има в изобилие, но трябва да ги познаваме, да ги популяризираме и да се гордеем с тях. Този материал е посветен на светлата памет на всички братя и сестри отдали живота си на богомилството, но, в същото време, той е апел към съвременните бого и българолюбци, работещи всеки на своята нива. Никога да не забравяме смирението, с които предците ни са пристъпвали в пламъците на кладата в името на своя идеал. Истината. Нека имаме тяхната вяра и кураж при всички превратности на тези сложни времена, в които сме урисани да живеем, но най-важното – живото слово да опазим. Август 2000 година, Пловдив, декември 2013 година, Германия. Библиография 1, Александър. Алексиев Хофарт, изгубените кодове на древните българи, Таннакра, 2002 година. 2, Антон Глогов, богомилското учение, Ден, 2000 година. 3, Асен Чилингиров, стотинки, кой положи основите на книжовността в Русия, в
/anti 4 Большая Советская енциклопедия, том 18, Москва, 1993 година. 5 Борислав Иванов, Безсмъртната птица на вярата, новата цивилизация, 2006 година. www.spirelata.net www.spirelata.net 36. 6 Боян Боев, Мисията на богомилството, в Търново, 1992 година. 7 Джек Фартарихи, Огледало, София, 2001 година. 8 Димитър Ангелов, Богомилите в България, наука и изкуство, 1980 година. 9 Ганчо Ценов, Покръстването на българите, книга Хелиопол, 2004 година. 10 Георгия Метев, За българите, Ист. Албатрос, 2011 година. 11 Епископ Симеон, Богомилство и Богомили, неиздадена ръкопис 12, Иван Кирилов, Истината за богомилите, Фрикер, 2000 година. 13 Иван Клинчаров, Поп Богомил и неговото учение, София, 1927 година. 14 История на България, том Бан, 1981 година. 15 История на арменския народ, Уи, Света Климент Охридски, 1998 година. 16 И.Р. Григулевич, Инквизицията, Партиздът, 1979 година. 17 Йордан Иванов, Богомилски книги и легенди, София, 1925 година. 18 Йордан Андреев, Българските канове и царе, Петър Берон, 1988 година. 19 М. Белхосян, Арменската цивилизация, София, 1996 година. 20 Николай Райнов, Богомилски легенди, Логос, Варна, 1994 година. 21 Петър Мутафчиев, /Вера Мутафчиева, История на българския народ, София, 1998 година. 22 Радослав Кондаков, Бенямин, /Боян Мага, статия от Блугът на Стоян, 8023, сборник, Изгревът, том, София, 1993 година. 24 Стои Шишков, Помаците в трите български области, Македония, Тракия и Мизия, 25, текстове и документи по история на България, Беловест, 2000-1993 година. 26 Хари Салман, Стотинки, Строители на храмовете на човечеството, СП. Житно зърно, 27, Христо Досев, Богомили, История, Учение, София, 1930 година. 28 Христо Маджаров, Богомилски мистерии, Алфиола, Варна, 1994.